Здравейте, приятели! Аз съм Диди и ви благодаря, че се спряхте тук. Днес ще ви покажа как от една обикновена декоративна салфетка можете да си направите впечатляваща картичка с малко материали и много вдъхновение. С помощта на двойно лепеща хартия ще превърнем салфетката в нежен и празничен дизайн, идеален за Коледа или специален повод. Но преди да започнем, вижте само готовата картичка. Бърза, лесна и пълна с настроение. И най-хубавото е, че носи частица от самите вас. Останете с мен до края, за да видите колко е лесно. И така, нека да започнем. Първата стъпка е подготовка на салфетката. За целта съм избрала ето тази декоративна салфетка с коледен дизайн. Знаете, че повечето салфетки се състоят от 2 или 3 слоя. Отделете внимателно най-горния печатен слой. Можете да си помогнете с малко тиксо. Ще залепя по едно малко парче от двете страни на салфетката, отпред и отзад, и внимателно ще издърпам двата слоя в противоположни посоки. И ето вече имам отделен само най-горният цветен слой. След това изрежете лист от двойно лепещата хартия според размера на салфетката. Отстранете защитното фолио от едната страна и залепете хартията върху картон, който ще ни служи за гръб на картичката. Аз съм избрала бял цвят картон, така че дизайнът да изпъкне по-добре. След като залепите, отстранете фолиото и от другата страна на двойно лепещата хартия и внимателно залепете салфетката отгоре, като започнете от центъра и прилепвате към краищата. С помощта на валяк преминете по цялата повърхност, за да премахнете въздушните мехурчета и да осигурите добро прилепване. След като панела е готов, го изрежете по желания размер с помощта на гилотина или тример за изрязване на хартия. Ако нямате такива, можете просто да използвате ножица и линия, за да го изрежете до точния размер. Нека сега да изберем фон и основа на картичката. За фон на картичката аз избрах ето този шарен картон, който изрязах в размер 5 мм по-голям по всичките страни от размера на панела. За основа на картичката избрах червен цвят картон, който се съчетава с цветовете на дизайна и фона на картичката и също така придава топлина и празничен акцент. Преганете червения картон на две и минате по сгъвката с беговачка за перфектна линия. Съответно изрежете в размер с 5 мм по-голям от шарения фон на картичката. Следващата стъпка е сглобяване на основните елементи. Залепете всички слоеве, като използвате ролерно лепило и притиснете равномерно по всички страни. Ако нямате ролерно лепило, може да използвате течно или сухо лепило. За по-чист резултат бих препоръчала сухо лепило, защото е по-малка вероятността от образуване на бабуни от течното лепило. За надпис на картичката може да изберете какъвто си поискате. Може да намерите такъв в Google Images и внимателно да изрежете по краищата. В случая аз изрязах надпис Merry Christmas от черна лъскава хартия с помощта на метален щанец и машина за рязане и реле. За да получите 3D ефект, може да изрежете 2 или 3 копии от надписа и да ги залепите едно върху друго. Аз ще направя това с офсета на надписа, като го изрежа 3 пъти от бяла хартия и ги залепя едно за друго. След това ще нанеса лепило с помощта на тубичка с тънък накрайник върху надписа и внимателно ще залепя върху 3D офсета. Така получения надпис ще притисна с тежест за няколко минути, за да се фиксира добре. Тук виждате как залепям двойно лепеща пяна на гърба на фона на картичката. Така ще повдигна малко фона от основата и ще придам допълнителен 3D ефект на картичката. След това премахнах защитното фолио от 3D пяната и преди да залепя предната част към основата на картичката, се уверих, че я центрирам добре. И за да завършим сглобяването, ще залепим получения надпис на предната част на картичката.
За да придадем празничен вид на картичката, ще добавим перлички, кристалчета, паети или снежинки. Поставете ги около надписа, по ъглите на картичката или където сметнете за подходящо. Това беше последната стъпка от изработката на нашата картичка. И ето и готова. Пълна с топлина и вдъхновение. Перфектна идея за коледно настроение и персонален подарък. Ако ви хареса, абонирайте се за канала Ателие Вдъхновение за още идеи и уроци. Благодаря ви, че останахте с мен до края и до следващия път.